Здравейте! Казвам се Даниел Неделчев, член съм на изпълнителния съвет и на Националния съвет на политическа партия Да, България. Първо да ви благодаря за интереса и за това, че сте днес тук. Имам удоволствието с нас да бъде господин Стефан Тафров, който заедно с него и с Маги Овчарова, която е председател на местната организация на Да, България в Стара Загора, ще проведем днес среща с гражданите от 18 часа в хотел Верея, за да говорим за бъдещето на Европа. Господин Стефан Тафров няма нужда от представяне, но все пак искам да кажа няколко думи за него. През 80-те години господин Тафров е един от най-активните бойци срещу комунистическия режим с редица граждански инициативи, неформални групи. От 90-те години е един от създателите на СДС и на вестник Демокрация, първият външнополитически съветник на президента Желю Желев, два пъти заместник министър-председател на външните работи. Заместник министър, все пак. Извинявам се, заместник министър на външните работи в двете сини правителства. Има страшно много заслуги в неговата кариера. За мен лично много важно е признаването на Македония през януари 1991. Също играе много ключова роля за отпадането на визата за български граждани през 1999 в Европейския съюз, държавите от Европейския съюз. Господин Тафров е посланник последователно в няколко европейски държави, Италия, Великобритания, Франция, ЮНЕСКО. Два пъти е наш посланник в постоянен представител и посланник в ООН. И неговата кариера със сигурност не се изчерпва само с това. Владее 6 езика, изключително важно за мен и за човек, който е тръгнал към Европейския парламент. Това са английски, испански, италиански, френски, руски и полски. Лично съм бил свидетел как ги употребява и наистина са на много високо ниво. И за да не бъда многословен, искам директно да дам думата на господин Стефан Тафров. Благодаря, Даниеле. Благодаря, Маги, че организира това посещение и благодаря на клуба на БТА за домакинството. Колеги, позволявам си да се обърна така, тъй като съм завършил журналистика и съм се занимавал журналистика, макар че в един момент моя живот се разви в друга посока, но тук виждам колеги и приятели сред вас, така че се чувствам в своя среда. За мен е голямо удоволствие да бъда отново в Стара Загора по време на вътрешната кампания, всъщност на Да, България, която ме излъчи като водещ кандидат на Да, България в листата на Демократична България. Отново посетих Стара Загора, имаше тогава и пресконференция заедно с Христо Иванов, тъй че за мен е голямо щастие да бъда в града на липите и на поетите. Днес вече, както стана ясно от нашата пресконференция в миналата събота на Демократична България, аз съм един от водещите кандидати в листата и продължавам тази инерция, която набрах от кампанията за вътрешните избори и продължавам да обикалям България, разбира се, Стара Загора, едно много важно място за мен, тъй като тук има много демократично мислещи хора, много сериозна така интелигенция, много сериозен бизнес. Има активна организация и на Да, България, и на ДСБ, и на Зелените. Това са трите партии, които съставляват Демократична България. И ще използвам срещите си днес с старозагорци, първо на улицата, когато ще събираме подписи за нашето явяване на изборите. Знаете, че всяка партия или коалиция трябва да представи в Централната избирателна комисия най-малко 2500 подписа. И разбира се, ще си говоря с старозагорци за това какво очакват от техните евродепутати, как мога да бъда полезен като член на Европейския парламент на тях, като българи и като старозагорци. Аз няма да бъда много обстоятелствен, но не мога още в началото да не спомена
особената среда, в която явно ще се развива тази предизборна кампания, свързана с този скандал с апартаментите, защото иначе, ако не го направя, бих предал това, което ми казват хората по улиците, което предполагам, че ще чуя след малко и в Стара Загора, и с цяла България, в която, където ходя, защото аз непрекъснато обикалям. Хората са отвратени. Хората са действително шокирани от корупцията, която цари в българската политическа класа сред управляващите, особено от ГЕРБ. Но разбира се, това, тези скандали следват и скандали в другите партии на статуквото, и в БСП, и в ДПС, и в патриотите. Тъй, че трябва да си давам, да си даваме всички сметка, че тази кампания за европейските избори ще протича в една среда на остро обществено нетърпимост към очевидно корумпираната политически елитна и не само политически елитна България. И това е моето, оттам идва и моето опасение, че хората ще са толкова отвратени от всичко политическо и политиците, че просто няма да идат да гласуват. Последното проучване на Alpha Research, както знаете, говори именно за спадане на активността на изборите, за това, че под 35% точно така, процента, говори за това, че над 2/3 от българите са силно отвратени от тази корупция, която е, чието върха на айсберга е така наречения апартамент гейт. И също и мисълта ми е, че значи, може би няма да идат да гласуват, а много по-трудно ще бъде за силно проевропейска политическа сила като нас, единствената автентично проевропейска сила като нас, каквато е Демократична България, да поведе истински разговор за Европа. Защото това все пак са избори за Европейски парламент. И разговора за това какъв Европейски съюз иска България, заплашва да не се проведе. И именно това е така една моя цел, лична и на моите колеги от Демократична България, да наложим темите за Европа в обществения дебат, защото не за друго, а защото те са от жизнено значение за съдбата на България. Всички изследвания показват, че ние българите не виждаме алтернатива на членството на България в Европейския съюз. И фактически сега това, което се случва, например, в Великобритания с Брексит, само откроява още веднъж, още по-силно, колко е ценно членството в Европейския съюз. След като една стара, развита, една стара демокрация, като английската, развита страна, като Великобритания, очевидно претърпява трусове от излизането си от Европейския съюз. Какво остава за една страна като България, която все пак се е присъединила не отдавна, която е минала през 45 години комунизъм, която не е толкова развита като Великобритания. Така че ценността на нашото принадлежност към Европейския съюз на фона на това, което се случва с Брекзит, се откроява особено силно. И това е първото послание, което ние имаме от Демократична България, което аз лично имам към всички българи. Наше основно послание е ние, българите, сме европейци без условности и без оговорки. И като европейци имаме не само правото, но и задължението да участваме в взимането на решения за бъдещето на Европейския съюз, които са в ход, вече в момента. Защото, уважаеми колеги, ако ние вътрешно първо изцяло забравим за европейския разговор, отчаяме се окончателно от политическата изобщо корупцията в България, има опасност да насърчим такъв поглед към нас и от нашите европейски партньори. Те буквално са на път да ни отпишат, като
сериозен участник в този европейски разговор, в тази европейска дискусия. Те просто казват, те българите, особено във връзка с последния скандал, който е действително много уязвяващ, който, в който участват водещи фигури на управляващата партия, на министъра на правосъдието, втория човек в ГЕРБ, сега виждаме и председателя на антикорупционния орган, как е замесен в един много, очевидно много срамен случай. Тъй, че има опасност буквално да ни отпишат. И това е нашата амбиция от Демократична България и моята амбиция. Искам да представлявам онези българи, които действително не само на думи са европейци, а живеят, работят, действат като европейци и имат напълно правото, имат своите идеи за бъдещето на Европа, и работят за тяхното осъществяване. Аз представлявам онези българи, които искат България да бъде в сърцето на Европа, в сърцето на европейската интеграция, там, където се взимат решенията. Защото това не е въпрос просто на престиж, не е просто България трябва да бъде в ядрото на европейската интеграция, защото там просто се взимат решенията за бъдещето на Европейския съюз и ние, българите, имаме интерес тези решения да вървят в посока на нашите интереси, на нашите представи за Европа. Аз много често и съжалявам за това, ако се повтарям, но давам един пример от дипломацията, но това много често се употребява в дипломацията. Знаете, в дипломацията е много важно винаги да си във всички възможни формати, на всякакви възможни организации, срещи. Там се взимат решенията около едни маси, на едни обеди и вечери. И който не е около масата, която страна не е около масата, не е в менюто, така да се каже. И за това България, аз не искам България да бъде в менюто. Искам да бъде около масата. И ако стана депутат в Европейския парламент, ще бъда около тези маси. Там, където се взимат решения, там, където се определя съдбата на Европейския съюз, а значи и на България. Разбира се, аз се надявам, че по повод вашите въпроси ще мога да отговоря на нашите, да развия конкретните идеи, които имаме от Да, България за това какво ще правим ние в Европейския парламент. Но искам да привлека вашето внимание върху последните чисто политически събития в нашия политически съюз, който, знаете, работи много добре. Аз самия съм член на управленския екип на Демократична България. Управленския екип е една структура, в която политици и експерти от трите партии работят в нещо като кабинет в сянка. Сега ние не искаме да го наречем кабинет в сянка, както е в Великобритания и в англосаксонските страни, но то е всъщност това. Ние всеки сряда се събираме в определен час, обсъждаме, приемаме позиции, изработваме позиции, приемаме стратегически документи, имаме и ние експертни съвети зад нас. Аз в този съвет съм, така се каже, външния министър, го отговарям за външните работи и за европейските въпроси. И другите водещи кандидати, освен мен, на Демократична България в листата, Радан Кънев отговаря за европейските проекти, той представлява ДСБ, и Албена Симеонова е от Зелените, тя отговаря за земеделието в нашия управленски екип. Тъй, че искам просто да кажа, че ние, този управленски екип всъщност даде едни сериозни хора, надявам се, с сериозна биография, надявам се, ще се съгласите, със своя силна индивидуалност. И нашата цел е, ние сме самишленици,
по всички основни въпроси, по всички основни въпроси, свързани с бъдещето на България в Европейския съюз. И по тази причина ние се надяваме всички кандидати да привлекат, тези трима водещи кандидати, гласове, преференции, заради това, което ние представляваме сами по себе си като личност. Аз със сигурност ще го правя, така че можете да очаквате от моя страна да водя една, заедно с колегите Кънев и Симеонова, силна преференциална кампания. Това е знак на единство, на капацитет да предложим на нашите избиратели ярки индивидуалности, ярки личности, които са единни в своето разнообразие. Всеки от нас допълва другия с нещо и предлагаме избор на нашите симпатизанти и привърженици. Ще завърша тук с това уводно, с този това встъпление, за да ви дам възможност да зададете въпроси. Социологията не ви дава много добри резултати. Какъв е вашия въпрос? Как ще ги и, имаме, не съм съгласен с вас, социологията ни сочи като четвърта политическа сила към този момент. И единия мандат е почти сигурен. Още на този етап, преди да сме обявили цялата листа, която, и това е другото, което искам да кажа, че ние не сме обявили, само водещите трима кандидати сме обявили. Ще обявим в най-скоро време, първо, че продължаваме нашите разговори с други партии от демократичното пространство, десноцентристското пространство. Се надявам и оттам да имаме добри новини. И второ, че ние ще има в нашата листа всяка от трите партии в рамките на своята гражданска квота, ще привлечем личности, които са знакови, които се харесват на нашите, на членовете на демократичната общност, така че нашата листа ще изглежда много солидно и много добре. Това вече, мисля, че се набеляза с първите трима кандидати. Това ще продължи и до 17-то място, мога да ви уверя в това. Така че ние сме много оптимисти за нашите шансове. Освен това, тенденцията за подкрепата за нас е възходяща. Това го показват всички проучвания. Показах и проучването на Alpha Research от вчера. И все пак нямаше да е по-лесно с едно избираемо място в листата на ГЕРБ? Вижте, ако ме питате мене, сигурно това от така, какво да ви кажа, аз сега може би нямаше да... Да, от личната ми кариера, може би, да, но само че аз имам принципи, аз имам свои възгледи, аз съм в опозиция на това правителство, аз смятам, че аз искам да принадлежа към политическа сила, която казва истината за България, а не я замазва. Тъй, че това е един избор, който СДС направи. Аз няма да го коментирам, това си е тяхна работа, но въпрос на политическо позициониране, на личен морален и политически избор, аз правя друг личен и морален и политически избор. И именно това се надявам да се оцени от всички онези български граждани, на които синята идея е скъпа. Аз, както стана дума, съм един от основателите на СДС, на Вестник Демокрация. Аз съм си дал живота за синята идея. Посветил съм се на мисията да свързвам България с останалия свят, с свободния свят и като първия външно-политически съветник на Желю Желев и като заместник министър в двете сини правителства, като първия завеждащ международния отдел на СДС, впрочем, и на Вестник Демокрация, впрочем. Тъй, че аз се надявам именно тези хора, на които ме скъпа синята идея, да ме припознаят като своя кандидат в тази листа и които не са доволни от обезличаването на
на СДС в рамките на ГЕРБ. Аз също да задам само още един, защото то в качеството се на това, което изреди преди малко. Да. За СДС, за заместник министър съветът на Женев, загубихме ли малко инерцията със Северна Македония като държава? И сега отива гръцкият министър-председател, рекламира се като едно историческо посещение. Някак се уназарен това не остава България. Вижте, по отношение на... значи, ние от Демократична България, аз лично, критикуваме много остро определени външнополитически стъпки на сегашното правителство, най-вече мекушавата му политика спрямо Русия, възстановяването на проекта Белене, продължаването на руски поток, отказа да се заеме принципна позиция във връзка с случая Скрипал, угодническата политика, впрочем, спрямо Ердоган на Бойко Борисов. Ние имаме декларация от... Първи, всъщност, излязахме с декларация, в която остро осъждаме намесата на Турция в вътрешните работи на България, на техния външен министър. Питаме, той, както знаете, че Чавушоглу каза в своите скандални изявления, че е говорил отново с важни лица в България. Ние питаме, кои са тези важни лица? Кои са? Искаме имена и длъжности. Защото едва ли турския външен министър ще лъже, че е говорил с някого в София. Това очевидно не е. Така че ние сме много, много критични към много аспекти от външната политика на правителството на Бойко Борисов. А по отношение на Македония, ние подкрепихме договора за приятелство и добросъседство, като подчертахме, че той стана възможен. Той стъпи върху два акта, именно на сините правителства. Ние, сините, така да се каже, направихме двата, участвахме в два много важни епизода в българо-македонските отношения. На 15 януари 1991 година България първа в света призна Република Македония като независима държава. Това беше като в притчата на Соломон, нали знаете, като донасят при Соломон две майки, които се казват за едно дете, той когато иска да го съсече, истинската майка се отказва и така да се каже и се проявява коя е истинската майка. България тогава направи точно това, защото беше зависва голяма заплаха над Македония. Аз бях всъщност действащия министър на външните работи тогава, защото тогавашният външен министър Стоян Ганев не беше в страната и той беше против и така нататък. Тъй, че това е, ако нещо съм извършил в живота си, нещо важно, това е несъмнено. След това по време на правителството на ОДС, знаете, България застана плътно зад Македония по време на Косовската криза, танкове подарихме на Македония. И ако днес България може да извърши този щедър акт, действително щедър акт, по отношение на Македония, който и откри пътя към НАТО и към Европейския съюз и към споразумението с Гърция, то е защото то стъпи на тази база. За нас от Демократична България, за мен лично, като човек, който е ангажиран с македонската проблематика, винаги е бил, смятам, че без значение коя партия на власт, е важно ние българите да сме солидарни по отношение на Македония. Да помагаме на тази страна да се интегрира в евроатлантическите структури. Не мисля, че това е въпрос на ситуация. Ние няма какво да гледаме това посещение, онова посещение. Въпросът е ние да спечелим сърцата на нашите братя във Вардарска Македония. Това е, ние водим битка за умовете и сърцата на хората в Македония, за които твърде дълго са били възпитавани в омраза към България. И ние тази огромна доброжелателност на България към Македония, към независима и демократична Македония, вече започва да се забелязва и тя трябва да продължи. Разбира се, ние трябва
никакъв случай не трябва да позволяваме да продължават манипулациите с миналото и тази комисия, която се оглавява от един много уважаван наш политик и дипломат, мой близък приятел Ангел Димитров, върши чудесна работа, тя трябва да бъде подкрепяна. Тя вече има определени постижения, разбира се, най-вече във връзка с старата история, но този процес на подкрепа на Македония от страна на България трябва да продължи и ние в това отношение на Демократична България сме принципни. Ние сме в опозиция, ние когато правителството прави нещо, което е продължение на нашата, на синята линия по отношение на Македония, ние го подкрепяме. Ако ми позволите, понеже аз може би в изложението така очаквах да ви кажа няколко неща за конкретни неща за нашите възгледи за това какво трябва да се промени в Европа и как да се защити български интерес в Европа. Например, по отношение на европейското финансиране, ние като обикаляме страната, хората ни се оплакват, че общо взето европейските пари рядко стигат до тях, недостатъчно стигат до тях. И че те не винаги променят тяхното всекидневие. И ние за това се опитваме да... Ние не се опитваме, ние имаме идеи как да се промени начина на европейското финансиране. Ние ще държим за напред да се държи повече сметка за резултатите от европейските проекти. Защото в момента, както знаете, много често всичко е много добро на хартия, но резултатът е, например, един стадион, едно спортно съоръжение в почти безлюдно село, в който един стадион, в който няма младежи, които да играят футбол. Например, давам пример. Това трябва да се промени, трябва комисията да разработи по механизъм, който държи повече сметка за конкретния социален ефект и икономически ефект от съответните проекти. За мен особено е много важно, един много, и понеже говоря на журналисти, това вие ще ме разберете, знаете, че голяма част, че всички европейски програми имат определен процент от средствата, които са отпуснати за една страна, за промоция, за пропагандиране на съответната програма в местните медии. Много често, и това са много значителни пари за българските медии, тези пари не отиват в медии, които действително са проевропейски, които действително пропагандират европейската идея, действително, а отиват в медии, които са свързани с... които първо практикуват една сензационна, нискокачествена журналистика, които пропагандират, водят антиевропейски курс. Редно е, не е редно тези пари да стигат до тези въпросни медии, а до сериозните медии. Включително и до местните медии, защото вие сте вие местните медии, вие журналистите и страната сте хората, които най-добре разбират, могат да проследят именно как се, например, се разпределят европейските фондове, как най-добре да се говори с Европа. Това ми е нещо, което ми е много близо до сърцето и можете да разчитате на мен, че аз ще се боря именно за такива промени. Имате ли още въпроси, колеги? Ако нямате, благодаря ви за интереса.